Да. И така, ето ги хорицата вътре в къща, виждаме ги сега. И една от най-атрактивните до момента се очертава Луна. Още от самото и влизане, от начина по който се заяви, от дрехите, които слага в къщата, от взаимоотношенията, в които влиза. Поведение, остра. Всичко. Аз ви казах в началото, че не очаквах от нея тя да е провокатор някакъв, от нея да излязат конфликти, а тя хич не си мълчи. Ма тя е толкова егоцентрична, тя не дава никой нищо да казва, тя е ментора на къщата, тя всичко знае, на той стърчат зърната, на оная не знам кой стърчи. Просто луда работа. Казаха как събужда тя с кого е? Ама тя изпи с грим хора. Тя е сама. А, ето, гледай, сега е пуснали Юлия Тимошенко. Плитките. Е, Тимошенко вече не е, виж, че с... Да, вече е пуснала плитка. Да. Добре, това е в момента на живо в къщата, виждаме. Не виждаме Богданов и Джино, но няма и да ги коментираме повече тях, защото искам, колеги, виждаме сега на живо, но искам да видим до момента какво показа Луна в къщата, а то имаме... Обожавам да я гледам, казвам ви, доста... и на мен така се много... смея с сълзи, просто няма такъв большой театър. Това е уникално нещо. За съжаление нещо. Си мисля, че ще бъде номинирана. И аз си го мисля. И се надявам да не си тръгне от къщата, защото и на мен ми е забавно. И аз искам да я гледам. Предположим, че ще бъдат номинирани. Истината, която Стела сигурно ще признае, ти каза, че ще ти е добре да стане президент. Ама довърши, не ги вади от контекста. Каза, много искам да ми стане президент. За да е пълен карнавал. И ще ми е много забавно и много интересно. Защото дали ще е Big Brother като реалити шоу, или ще е общественото шоу, което всеки ден наблюдаваме. Да. Вижте, ще имаме музикална програма 24 часа в денонощите. Много хубаво. Вижте, ще се пее и мухи. Няма да се трепат. Пяхме с вас едно миче, допяхме сега облачили бяло. Обаче, как сте жертва на нейното поведение? Моментално включихте на ниво сатира към нея. А жената нищо не е показала, което да бъде... Стела, искаш много е смешна, Стела. Смешно ти е, защото ти е странно и не знаеш как да реагираш. Не ми е странно, аз Луна я познавам от 15 години. Неудобно ти е да приемеш друга позиция. Дай сега да се подиграваме. Това не се подигравам, напротив. Ма какво е да правя? Тя не е направила нищо смешно. Ти понеже ще гласуваш за нея за президент и за това така говори. Айде да я видим и след това ще коментираме. Който не готви, трябва да го караме да мия. Аз не готвя и не мия. Еми, кой ще мие чиниите? Моите чиния или моята чиния? Е, ще се измия. Този, който го коментира, е само един в момента. Па ти много го даваш серт, а? Каквото повикало, такова се обадил. Като се мие, тук е хубаво да се завърсва, не знам дали знаете. Горната част. Приятно миене. Искам да ме сложите на президентското место, на царското место. Избери кое е най-подходящо. Много му такова е. Та-ра-ри-ри-ра-ра-да. Трябва ли да изчакаме Луна, бе? Трябва ли да изчакаме тази жена? Да. Запитай, Луна? Да. Хайде да вечеряме. Идвам само да се облека, просто имам... Чакаме. Да върша нещо. Давай, чакаме. Каза, идвам само да се облека. Добре. Как е вечерята? Супер, айде, чакаме. На ъгъл не е хубаво да се сяда. Кой това беше, знаете? И не е луд. Била ли си женена? Аз ли? Сигурно сте женена или омъжена. Омъжена, добре, омъжена. И двете съм била. И жена ми е омъжена. Значи няма проблем да седиш на ъгъл. Сега ще те стиснат от две страни. Да. Имаш опит ли в това? Не, така си. Може да си седиш на ъгъл, колкото си искаш. Да. Разочарована, че не е почетена достатъчно високо с президентското място на масата, Луна демонстративно напуска компанията. Ти плачем вече, бе. Какво слушате? Еми, виж колко сега. Пъти, аз пробвах няколко пъти да заговоря, да... Я кажи ми, облаче ли бяло, отде идеш, де си ми летяло. За мен това е един театър, това, който започва, за внимание и така нататък. Но това ще е много смешен театър, защото е много демоде театър. Да, демоде е, той е такъв.
Искам да ми излеша оти. Разбира се, земи на тебе върна. Разбира се, няма никакъв. Кажи, може ли някак си да ти помогна? Луна. И нямам желание да ги знае. Странно е много. Как е истинското име? Истинското име как? Луна ли? Как се казва? Луна си казва. Луда? Луна, Луна си казва. Луда вика. Ей, кишки е във за това. Чакай, ще се пича горе, дай! Дай! Какво се убива дължеството от хората? Да убият някаква муха. Защо ще убивате муха? Ива! Ива, защо трябва да убивате? Не, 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 не. Ако изкарате навън. Е, там ние канихме, молихме, дори ще почерпиме сега. Ние почерпихме. С хавлиите. Искате да убиете една беззащитна муха или... Добре, убийте я. Как може такова нещо? Гъмов! Затворни чак! Ми някакъв как тя ще бъде доста досадна. Ти съм чу колко е готина. Беззащитната, но това е насекомо беззащитна. Може да е муха, може да е оса, може да е пчела. И ще се и не изчезва, няма живот. Да нападнеш ти нещо беззащитно с хавлиите и да се смееш. Какъв смеш това и една малка убийца. Просто нямаме думи. Виждала съм много работа. Знаме, Миличка. Миличка, когато някой има проблем, трябва му да дадем шанс. Дебелата жена от среща с мрежата, която твърди, че е вид. И не може ли да се обича като човек? Как може с тия мрежи? Риба ли е тръгнала дълго, не мога да разбера. Всички парадират някакво финансово благополучие. Виж как се облича. Ще нямам желание да разговарям с тях изобщо. Дайте да започнем подред нещата, защото първият сблъсък беше в кухнята. Там обикновено Big Brother има сблъсти, но сега тук беше поведение... Стела, муха, муха, Стела, муха, муха. Стига ти, не се дръж истерично като Преслава. Не ти бъде толкова пешкирки. Аз съм се подготвила. Светски хроник. Стела, муха. Светски хроникьор. Това е агресивно поведение, не е овладяно. Значи трябва да се прегледаш. Чай се, ако искате да бъдам с мухата, ще върнем след това назад, защото... Значи ситуацията е срамна за тоя, който държи пешкира. Сега нормално ли е певица? Абсолютно е нормално. Когато имаш муха в къщата, трябва да я убиеш. Моля ти се, да довършиш, защото може би те е страх да го чуеш от началото до края. Слушай сега, възможно ли е Преслава, която се има за аристократична жена и жена, която спотъпва по червени килими, може ли да хване един пешкир и като някаква певачка да ходи да се едно чисти кръчмата от пая жени и от мухи? Преслава никога не е претендирала да е от жълтите павета и червени килими. Тя е едно момиченце от Добрич, което момент сега. Момент. Щом не искате от мен да го разберете, ще ви накарам да се върнете в 11-ти клас. Има два разказа на любимия ви Елин Пелин. Единият разказ се социкава под манастирската лоза. В единия разказ, изповед, се разказва за един човек от Балкана, който е природен аристократ и ходи по земята с звънчета по краката, за да разгонва мушиците, насекомите, за да не ги унищожи. Метафора. И може един разказ, Серафим се казва, в който човека с пълтото в кръпки, когато се храни, внимава върбченцата да не ги сплаши, като им пуска трохички, за да ги нахрани. Значи, нека да търсим идеята. Поведението на Луна, аз не казвам, че е естествено, но не казвам и, че е ненормално. Поведението е протоколно. Нейната стратегия, мисля, на 3 месеца преди да влезе, е стратегията на жената президент. С протокола. С протокола. Това е протоколно. Изключително цветна и много точно ги обяснява нещата. Обаче аз искам малко по-простичко да погледна на нещата. Пародията няма да ти помогне. Кажи ми...
Облаче ли бяло? Сними, бе, Тони! Искам малко по-простичко, сега, хора! Не се гавре, бе! Кажете повече култура сега. Да. Ама какво, ме? Добре, всичкото това, което тя го прави... Не, защо имитираш? Това, което... Не, за да ти покажа сега колко... Сега си кучето на Павлов, са, имитираш точно, поведение. Аз, искам да ти покажа колко е гротескно всичко, не, което ви прави... Не, ви, чуйте ме да ви кажа. В тази спалня, когато се затворят всички врати и легнеш да спиш, ако има едно насекомо, така. Каквото и да е то, значи започва да ти лази по тебе. Аз имаше мухи много в къщата. Не знам откъде се взимат, но аз също съм се опитвала да ги убия тези чаши, да осигури така, брадър, освен това, те се забавляват там, като се съберат едни хора, които нямат скука. Поудяват от скука и се забавляват само с глупости. Като си слагат сол в кафето, като си слагат соев сос в пантофите. И повечето неща. Не е забавно и поведението на Луна. Така. Извинявай, много не може ти да викаш. Значи едната крайност приемате за пешкира, другата крайност. Ма какво лошо има в това? Какво лошо има в това? Ама глупо е, като няма мухобивка. Не казвам, че маги не е права за може една жена да бие мухобивка. Чакай, сега нищо лошо не виждам в това. Селско е лошо. Това е пак много театрално. Много преиграване. Да, да убиеш и тяш мастела. Да убиеш и да защитна. Ей, така ще гледат учителите по литература и така ще го преподават разказът на Елин Пелин на децата. Добре, и на матурите ще почнат да се подиграват, че Серафим е гротесков образ и че герой от Изповед е абсолютно пародиен човек. Значи, ти... значи, моля ти се, не може не Луна да е Серафим, разбира се. И не ме еболизираш. Ами защо не се подиграваш? Ама не се подиграваш? Ама не се подиграваме, човек. Като президент, като стъпва на червени. Ти сега, понеже работиш за каузата на Луна, ти си назначена в нейния предизборен щаб. Това е много грешно. Виж колко си агресивен. Истината е, че когато много мраза, когато 100 човека се нахвърлят върху един. Винаги е било така и с Пеню. Когато го накарах да пее химна, за да му станат някои хора на крака, дето се разсипаха да го плюят. Не ми харесва постановката 100 срещу един. Как па един е така напукна? Ама тя пък е един срещу 16. Еми, сега тя пък е един срещу 16. Тя не намери агресивна. Ма тя не намери, еми да, тя не намери общ език с нито един. Сериозно, здравко, други всички са видяли да говоря. Не през иронията, ама, не през президент не се говори гала. Моля ви, искам да коментираме ситуацията в кухнята. Нека почнем от началото, да, в кухнята, точно така. Да, нека, защото това показва, че трябва да си мете чините така. Аз не ми не готвя. Аз не ми не готвя. И да знаете, че се завърсва тук. Ама как президент ще готви? Ама къв президент е тя, бе, да не е нова президент? Ама кой ще готви, той ще чисти, бе? Ти защо не отиде при Ники да кажеш, ма как ще вкарвате с визитка на президент? И да питат ти като нямаш собствена преценка, че те иронизират и не можеш да разбереш, че ти се подиграват. Тя се държи като кралица Елизабет II, нали? Извинявай. Визитката, с която тя влиза, не е сериозният подигравателна. Ами има един, нека кажем така, хората вътре не знаят, че Луна влиза с визитката на президента. Точно така, те не знаят. Хората вътре я приемат като равна. Но тя казва, намерете ми президентското място. Тя вътре е президента, който това е... Ето изпускаш една малка брънка. Тя брънка, тя никога няма да дойде да каже, вижте какво, в моята визитка аз съм президент. И ми позволете, и ме прекъсвайте. Може ли да каже едно за себе, да ме прекъсваш? Не може, защото тя просто се държи така. Тя казва, аз не готвя и не чистя. Ама ти не искаш да чеш коментара. А вие пък не чистите, чужди жестове и дума. Не бе, не бе, как да не повтаря? Жена, която живее така близко до нея, значи жената си е такава и в ежедневието. Тя се държи по този начин. Изключително свръхчувствителна и сензитивна към всичко. Напротив, към всичко, което се случва около нея. Тя е такава стел с такива сълзи. Момент. Когато тя влиза с идеята, че ще прави авторитет на президент, това ще е ролята, тя не може да отиде да каже, вижте сега, вие сте си дошли с една идея тук, да бъдете себе си, те не знаят половината кои са, но както иде. Много добре се знаят кои са, всички са с нещо. Може ли да си изкажа мнението за десети път? И когато тя влиза, тя не може да каже, вижте сега, моля ви се, правете така, че аз да съм президент, но тя чрез собственото си поведение се опитва да внуши и да изиска такова отношение към себе си. Значи, ако такъв президент ще ми внушава по този начин, най-добре благодаря, не би гласувала. Идеята е следната, че тя до момента не е постъпила по никакъв начин агресивно, а е постъпила странно. Защо същата и с това приключвам странно с при Анита не ви възмущаваше, която имаше връзка с Дънов, с космоса, с цветята, защото с антиагресията. Защото не беше поднесла толкова театрално. Когато си на екран, тая театрална дразни ролята й. Те дразни избора на роля, а не характер. Еми, това е роля.
Това е роля. Значи тя не е истинска. Ами не е истинска. Роля е в която тя казва, че е Стела. Искам да те попитам, как ще приемеш нейното влизане, това театралното влизане, нали, което обсъждаме. И това, че хората тръгнаха да я поздравят, а тя ги отблъсна, защото нейното его и театрал. Роля. Еми, добре, не ми харесва тази роля. Не тази роля не ми харесва. Не ти харесва ролята на Луна. Не, ни ли подценява много сега? Това не са ли ефтини трикове? Крака. Ма разбира се, това е работи. Това работи. Работи? Тя дава български символи. Много... Ама Гала до някъде работи, защото... Преди малко ти казах за пение. Пееш хима, ти ставаш колкото и да мразиш изпълнителя на химия. Ма как може? Ма те не са намерили в туалетите си нещо българско. Ма толкова ли е трудно? Ма чакай, бе! Ти мразиш ролята на Луна, не самата Луна. Ти самата Луна не си видяла. Ма Луна няма как да я мразя. Никой не я мрази. Ти в момента отричаш. Това не е поведение без тела. Това не е поведение, това е роля. Това не е поведение. Вярва ли си тя в тази роля или искаш да си другите? Ма разбира се, тя играе от сърце. Това е поведение, което е репетиция. Тя намери единствения слаб, който е отритнат от всичките Джорджано и единствено с него си комуникира. Тя не намери нито един... Българският народ като цяло е слаб и отритнат, а тя иска през него да покаже как се разгриши. Защо не говори с другите като равна? Защо не отиде при другите? Защо президента не знае, но обикновените не познаваш президентската институция. Значи, Катя от Ритон ще бърше чините. Ама тя не е президент. Тя кралица Елизабет II няма да... Ма тя не е Катя от Ритон, де там... А Луна е президент. А Луна отишла да президентства. Толко ли си? Стела. Извинение. Стела. Толко ли не разбираш? Стела. Айде да й подменим визитката. Ти искаш сега да накараш Луна да не е президент. Е, не може, тя е президент. Сега се изиграва като президент от няколко години. Каза ти още студиото, когато ми беше... Има ли си лази във вибрата? Допусната ли е тя като нормална? Къде е казал, че има шизофренично или параноично? Ма никой не казва без тела, бе, никой не казва, че е луда. Какво те дразни в Луна? Че е президент. Цялото и поведение ме дразни. Обърка се. На президент. И се смея със сълзи, разбираш, и тя е гротескна личност. Тя е гротескна личност. Може ли аз искам да направя едно леко обобщение? Ме ми се струва, че тя е изключително добронамерена. Разбира се. Че носи много блага душа в себе си. Че ще такава, да, не ще и проста това поведение. В крайна сметка искам да я гледам още известно време, защото е интересно. Аз искам да я гледам. Но не ми харесва тази реалност. Смятам, че не се е гледала достатъчно много в огледалото или пък прекалено много се е гледала. Долавим един друг момент. Гледала е формата много добре и искала... И го е репетирала. И си репетира всяка нейната крачка. Не е гледала. Дай да й викаме сега Луна Перони. Виж, Луна е била мечтата явно да влезе в Вибрадър, за да намери форума, за да си лансира идеята. Луна нито има участие в последните години, нито има някакви ангажименти. Който пред камерите правеше чудеса, ако си спомняш. Той също беше крайно театрален и имаше нужда от изява. И го изгониха първи, никой не го прие. Вече е крайно време да свикнем, че хората, които се държат по-странно и имат по-комични проявления, са най-дискутираните. Тя е заложила на тази пара. Да помоля Биг Брадър. Моля ти се, Биг Брадър, не наричай Луна прима. Прима е първа. Луна никога не е била прима на поп-фолка. Луна е една редова певица. Не, той... Вчера в... Прима на зората вчера... на поп-фолка. Не, вчера казах, както примата на поп-фолка. Както Бодурова, Биг Брадър, не е жената на пет континента. Едва ли пет континента е познава. Но не е пък дебелата жена с мрежата. Сега извинявай, Луна не познава Кичка Бодурова, тази дебелата жена с мрежата. Тя като Луна, така? Женицата Луна я познава, но като в ролята си на президент не би следвало да я познава. Ох, то президент ще ми излезе на чело. Президент следва да я познава. Президентът трябва да си цени известните хора, хората, които правят концерт в зала едно на НДК всяка година. Толкова култура претендира да имат всички коментатори вчера в студиото. Не може с сатира да се върви. Защо ти казваш? Аз просто се смея. Литературнен похват, сатирата е най-голямото разобличение и критика. Знаете ли, стига с тази критика. Нека да й дадем възможност да видим докъде ще стигне. Не, има, аз искам да й дадем. Съжалявам след това. Съжалявам, искам да вметна нещо, което на мен ми се струва. Че тя е изключително сама в живота си като цяло. Абсолютно си права. Абсолютно си права. Цялото внимание, всичко, да си угажда, всичко да бъде...
тя да бъде центъра на внимание. И тук трудно влиза в комуникация с другите. Тя си има хора, които я помагат. Но хората искаха да влязат в комуникация с нея. Кажете, тя няма как. Добре, приемаме. Това е роля. Тя е президент, не говори с тези хора. И виждала ли си Мишел Обама? Като поведение. Как стъпва? За Мишел Обама нито лоша дума. Тя е родена 17 януари на моята рождена дата. Когато върви по червения килим, прави така, подава ръце на хората, вътре, отваря ръцете, нагоре, надолу. Ми тя играе протоколна роля, а не театрална роля. Така. Протокол значи, и налага веднага... да облече тия дрехи и така. Тази роля, която играе, глупава ли е Луна или не е глупава? Това ми кажи, защото тази роля няма да ти можеш ли да кажеш известни български актьори, които са много добри, дали са глупави или умни? Те просто са добри актьори. Да, но тази роля е демоде и тя не, не може да не си дава сметка. Ливша по роля. Не, тя не може да не си дава сметка, ако е умна, че трябва по-друга президентска роля, по-съвременна, по-различна да изиграе. Институция има една и съща характеристика. Протокол. Мисля, че няма протокол. Ти как си представяш, че тя ако седне да говори с хората, на тиша отиде в ролята на Тодор Живков, който отива и говори за на едно дърво да бяхме говорили, по-щеше да ни разбере, отколкото с тела ще ни разбере. Просто на едно дърво да бяхме говорили. Малко не може да погледне отстрани. Самия факт, че може да възприемеш. Искаш ли ти кажа, че аз съм 100% убедена, че когато излезе отвънка и се погледне отстрани, тя няма да може да повярва какво вижда. Защото тя си се е приела по този начин, но тя е странна за хората. Ти си противоречив, защото сама си противоречив, защото каза, че 3 месеца е репетирала ролята. Не, как, тя може да репетира, но тя за нея си изглежда нормално. Разбираш ли? Тя се възприема като нормално. Всички те, ма тя на нея не трябва ситуация, в която да изиграе това, което е репетирала, защото тя си го изиграва и без ситуация. Такава си беше и когато беше в поп-фолка, тя винаги беше хиперартистична, винаги залагаше на... Припомням каква е била. Беше с едни пера, с едни перушини, винаги е била. Тя беше това, което е Ази, само че в пола. В ранния поп-фолк тя изглеждаше така. Ето и един мъж утре ще каже, как е възможно един мъж да обижда една жена? Ма кой обижда, бе? Не, бе. Ама как може така да говори за жена? Не, бе, човек, аз припомням. Имаш ли висше образование? Как му така да имам журналистическо в списка. Много ми е хубаво в коментари с Тела. Възможно ли е такава агресия? Ма кажи, нека да я види тази жена, до къде ще стигне. За мен е неприемливо, но е сама срещу всички. Да, малко е серд, малко е остра, но може би ролята и го налага. Това е моята теза. Тя си избрала ролята. Това е ролята, която е сама. Ами да не си избрала да е сама срещу всички. Не можем да я жалим за това. Ма кой те кара да я жалиш? Тя оплаква ли се? Ма как ще не се оплаква? Тя реве почти непрекъснато. Завива главата си и страда. На хората. О, не, ще пада. А ти разбрали, че всъщност, като казах, само ще припомня това, което разбрах. Аз и не можех да повярвам, че тя е довела много турски бизнесмени, които са вкарали парите си в КТБ. Ти знаеш колко милиона ги е закопала? Тя не ги е закопала. Тя е успяла да ги доведе и, както казах, за финансов министър става. Не реклама с вас, ще коментираме отново съвсем скоро. Сега тръгвате си, защото ни чака празника на София. Ще направим една жива връзка от Северния парк. Добре, Таре, реклама. We'll be right back.